Ако говорим за Исландия, аз бих казала така. Човек поне веднъж в живота си трябва да види Исландия, защото Исландия е друга планета. Да, Исландия е вълшебно и магично място, което се намира в северната част на Атлантическия океан, между Шотландия и Гренландия. Ледена страна, където издригват вулкани, бълбукат водите на топли гейзери и всичко това е свързано с много митове и легенди. Още първите ни минути и часове на острова ни показват колко непредсказуемо е времето. Дъждовно и ветровито е. Исландия показва своя характер, но тук местните казват: почакай 5 минути и времето може да се промени. Началото ни на приказното пътешествие с Exotic Holiday започва от Тингветлер, намирайки се само на 40 км североизточно от столицата Рейкявик. Тингветлер е място с важно историческо, културно и геоложко значение и една от най-посещаваните туристически забележителности в Исландия. Част от така наречения Златен кръг, включващ още Гълфос и Гейсир. Намираме се в национален парк Тингветлер в Исландия. Точно това място през 930 година в света е създаден първият парламент. Виждате зад гърба ми знамето на Исландия, точно пред него. Един камък, на който е излизал говорител и е цитирал всички закони. През 881 година Алтинги, както се казва парламента, се премества в Рейкявик. По време на сесиите тук се стичали хора от всички краища на Исландия. Организирали се пазари, представления с жонглери, атлети и разказвачи. Уговаряли се годежи и венчавки. Божествено е, независимо че вали. Виждате тази невероятна гледка. Това е едно много специално място. Може да проследим историята на Исландия от 900-та година, когато се заселват първите викинги, до наше време. Но това място е известно и с решаване на човешки съдби, защото ако парламентът, който се събирал всяко лято, за да решава нови закони и да цитира пък настоящите, е издавал и присъди на тези, които не са спазвали реда. Мъжете са били обезглавявани, а жените са били давени точно на това красиво, за съжаление, място. И на този списък фигурира последната жена, която е получила смъртна присъда чрез удавяне. В Тингветлер през 1000-та година се взело решение и за масовото приемане на християнството. Пак тук на 16 юни 1944 година се денонсира съюзният договор с Дания и от следващия ден, 17 юни, е провъзгласена независимостта на Исландия. От 2004 година националният парк Тингветлер е включен в световното наследство на ЮНЕСКО. Паркът е разположен в Рифтова долина, маркираща билото на Средноатлантическия хребет и границата между Северноамериканската и Евразийската тектонски плочи. Водопадът Гълфос е една от най-посещаваните туристически забележителности в Исландия. Неговата височина е 32 метра. Той е разделен на две части. Първата е висока 21 метра, а втората 11. Той се характеризира с това, че водите хлътат буквално в пропастта. Исландия е първата по ресурси на минерални води в Европа. Природните й богатства са включени в програмите на туристите и именно те са ключа към успеха на дестинацията. На това място в света е бил документиран първия гейзер. Гейсир е гейзер, който се намира на разстояние от 80 км от столицата Рейкявик. Понятието гейзер идва точно от този геотермален извор и от исландската дума гейза, която означава изригвам. Повече от две десетилетия гейзерът не изригва, а преди това е изхвърлил вода на височина до 60 метра. Близо до Гейсир е гейзерът Строхкюр. На всеки 4 до 10 минути горещата вода на езерце с диаметър около 3 метра
започва да прави балончета, да се надига и да се издува от земята като балон. Скоро водният мехур се пуква и към небето изригва вряща вода с различна височина, най-вече над 15-20 метра. Водата в езерото се успокоява и гейзерът притихва до следващото изригване, което е като атракция за множеството туристи. В Исландия имената на почти всички забележителности, които се посещават от туристите, се произнасят трудно. Е, най-после една от атракциите да има име, което да е с лесно произношение. Това е езерото Керит, което представлява малък водоем в кратера на едноименния вулкан. Намира се на 50 км от Рейкявик и е една от спирките по маршрута Златния кръг. Кратерът се е появил преди близо 6500 години. Дъното му е не повече от 55 метра, а калдерата на вулкана е 270 на 170 метра. Езерото е с размери 100 на 62 метра. Дълбочината на водата на дъното варира между 7 и 14 метра. В кратера Керит се наблюдава отлична акустика, която привлича много музиканти за концерти. Над 100 000 туристи ежегодно посещават доматената оранжерия на семейство Фридхаймер, която е неофициална спирка от така наречения Златен кръг. Фермата е основана през далечната 1946 година, но през 1995 година попада в ръцете на семейство Фридхаймер, което има 5 деца. Златният момент за предприемачите настъпва, когато известните сестри Кортни и Ким Кардашиан посещават това място. Впечатляват се и дават гласност чрез своето шоу. Геотермалната вода на Исландия създава достатъчно електричество за отопление, а в този случай тя е използвана и за целогодишно осветление на доматените насаждения. Вместо почва се използва вулканична хранителна среда, а стотици земни пчели, внесени от Холандия, се грижат за опрашването. Между доматените насъждения домакините са направили интересен ресторант. Той е пълен с туристи, които извиват дълги опашки, за да опитат от емблематичната вкусна доматена супа, поднесена с прясно изпечен домашен хляб. В кухнята на оранжерията доматите отиват и за останалата част от менюто, което включва доматен сладолед, доматено капучино, доматена бира, доматен чизкейк и всякакви други иновативни и интересни предложения. Преди няколко години двама исландски предприемачи мечтаяха туристите не просто да стигнат до повърхността на ледниците на Исландия, а да влязат в един от тях. Те проектираха и реализираха идеята си, която днес отвежда гостите на страната до сърцето на втория по големина ледник. Това е дългият ледник. Той е дълъг около 57 км и широк до 21 км. Ледникът е една от топ атракциите на Исландия и е част от програмата на българския туроператор Exotic Holiday. До ледената пещера се стига с специализирано превозно средство, което първо минава през лавно поле, а след това се движи и по ледника, за да стигне до ледения тунел. Самата ледена пещера е дълга 750 метра. Състои се от тунели и пещери, които са осветени. На входа посетителите поставят котки за обувките си, за да се придвижват по хлъзгавия пот. Тунелът ни отвежда до специална зона в пещерата, която е била място за партита, сватби и малки концерти. Залата е известна като Параклис. Ще бъдете на 50 метра под ледник. А колко студено е в ледената пещера ли? 0 градуса е. Това място подчертава уникалността на дестинацията и доказва, че няма невъзможни неща. Силата на природата и човешката креативност са създали ледена атракция, която е като магнит за туристите от цял свят.
Необикновеното ни пътешествие продължава с стъпки на плажа с черен пясък край Вик, най-южното селище, а на исландски Вик означава бряг. Близо е известният плаж Рейнисфяра, един от най-известните плажове с черен пясък в света. Той се намира на близо 200 км от столицата Рейкявик и е една от задължителните спирки на острова. Кога и защо избрахте да посетите Исландия? Още юни месец, подготвяйки подаръка за моя съпруг за 50-тия му рожден ден, това е негова изненада, реших да дойдем в Исландия с помощта на голямата ми дъщеря. Защо реших да дойда тук? Защото това е една невероятна природа, където никъде другаде не може да видим лед, лава, гейзери и такава невероятна природа. Много водопади, тук просто природата танцува, рисува, променя релефа непрестанно. Светло, няколко думи и към теб. Пътешествието оправда ли очакванията ти? Аз останах много очарован и много изненадан от подаръка, който направи моята съпруга към мен. Това е една невероятна страна. Остров с огън и лед, като всеки един вулкан е с шапка върху себе си и множество ледници, гейзери, невероятни скали, потоци, водопади. Посетихме Ледниковото езеро, посетихме и едни от най-емблематичните места, които Исландия представя, привлича много туристи. И следващия ми въпрос. Вие избрахте да пътувате с организирана група. Да. Това предимство ли беше? Определено, да. Няма как да дойдем в непознато за нас място, поне специално за нас, и да сме без организатор. Тук искам огромни благодарности да изкажа на Роси, нашия водач, която е живяла, и това е една привилегия за нас като група, че освен стандартните неща, които ни се предложиха в програмата, тя като местна в кавички ни заведе на едни невероятни места, които сами нямаше да открием, а все пак ние посещаваме една чужда държава. Ние не знаем абсолютно нищо за нея и да тръгнем сами в тази дива пустош, но е много красива, не можем да си го позволим. Не е разумно. В момента на плаж Рейнисфяра с черния си пясък има хиляди туристи, включително и двойка младоженци, които са избрали това специално място, за да кажат съдбовното да. А аз ще отправя един съвет към българските туристи, които посещават черния плаж Рейнисфяра, да не обръщат гръб към вълните, да стоят достатъчно далеч от тях. До плаж Рейнисфяра има величествени скали. Една от легендите гласи, че са тролове, които дърпали кораби към брега, но са превърнати в камък от слънцето. Определено конкуренция на Рейнисфяра прави диамантеният плаж, намира се също в Исландия, осеян с малки и големи късове лед. Само на 500 метра от диамантения плаж е най-известната ледникова лагуна в Исландия – Йокул Сарлон. Ето откъде идват ледените късове. Леденото езеро ни посреща с нереална и неподправена природна красота. Пейзажът преди залез е умопомрачителен, с кристално чисти води и плаващи айсберги, които са с различни форми, размери и цветове, а слънцето в небето рисува своя нов шедьовър. Като музей на открито е, който природата създава и непрекъснато променя. Преди векове ледникът е стигал до Атлантическия океан, но с глобалното затопляне и топенето на ледовете се образувало езерото. В наши дни то е с площ от 18 квадратни километра и е най-дълбокото в Исландия. Тази лагуна става все по-голяма, тъй като редица айсберги се откъсват от ледника и се отклоняват в езерото. Каньонът в Ядра Глювор стана известен след като Джъстин Бибър засне тук част от снимките на свой клип. Днес хиляди туристи посещават красивата забележителност в Исландия.
Трудно е да се направи класация за най-красив водопад в Исландия. Всеки един от тях има своята специфична красота и именно заради това туристите искат да посетят възможно най-много водопади. За целта те трябва да имат подходящи обувки и дрехи, както и дъждобран, защото част от водопадите позволяват на пътешествениците максимално да се доближат до тях или да минат зад падащата вода. Водопадът Селяландфос е висок около 60 метра и е едно от местата в Исландия, които са предпочитани не само за любителите на красивите пейзажи, но и за фотографите. Картината е нереална, като всички природни забележителности на острова. Близо до Селяландсфос е скритият водопад. Той се намира между скали, които отразяват шума на водата. До величествената гледка на водопада ще стигнете, след като влезете в тесен и тъмен каньон, чието стени са с тъмно-зелен мъх. Казват, че под водите на водопада Скогафос е заровено тайнствено съкровище на викинг, който е бил първият заселник в този район. Легендата гласи, че той е заровил ковчеже с златни монети. Великолепният водопад Скогафос достига височина 60 метра, а ширината на гребена му е 25 метра. Една от най-привлекателните за посетителите забележителности тук е почти непрекъсната образуващата се дъга. В зависимост от размера на пръските на Скогафос се образува единична или двойна красива дъга в слънчеви дни. Вдясно от водопада е изградена пътека с стълби към хълма, а това позволява на туристите да се изкачат до самия връх на водопада и да го видят от различна гледка. И тук е пълно с туристи. Водата се стича от 60 метра височина, а широчината на водопада е 20 метра. Характерното е, че този водопад, водата му идва от два ледника. А сега до мен е Ирен Христова и искам да я попитам, защо избра да посети Исландия? Първо е за мен много интересна дестинация. Второ, аз обичам Скандинавието изцяло. Освен това, Исландия не я бях посещавала и имах проблем с първата си идея да дойда тук. Сега вече успях и съм много доволна и щастлива, че успях да дойда до Исландия този път. А оправдаха ли се твоите очаквания? Напълно, даже бих казала, че изцяло съм си изпълнила мечтата да дойда в Исландия, защото за мен това е една дестинация, която е, даже не бих казала толкова екзотична, колкото мистична. И съм изключително доволна, че посещавам това място и че с туроператор, защото мисля, че не бих се справила, ако бих направила самостоятелна екскурзия. А може би нашето пътуване доказа, че наистина туристите могат да се чувстват сигурни, когато пътуват организирано и с туроператор. В случая ние имахме отменен полет на Луфтханза заради бури в Исландия. Съответно останахме една нощувка във Франкфурт. Но какво направи туроператора след това? Туроператора се справи перфектно според мен, защото ние иначе бихме останали съвсем непокрити от към изпълнение на програмата, докато Exotic Holidays просто първо осъществи напълно програмата. На второ място имахме подсигурена нощувка с транспорт, такси, което беше между летище, хотел, хотел, летище. Имахме закуска, вечеря. Изобщо се чувствахме напълно комфортни и защитени най-вече. И другия голям плюс е, че реално този отменен полет не съкрати самата програма, а туроператорът направи всичко възможно, за да може туристите да не загубят нищо, да останат един ден в повече и да не бъдат ощетени, нито пък да им струва това допълнително пари. Точно така. Никаква сума допълнително и пребиваването ни във Франкфурт беше един страхотен бонус и една прекрасна реализация за един ден на друго място.
Аз мисля, че всички ние получихме много бонуси от нашия водач Росица Христова. Много съм доволна от Росица Христова. Не съм била на друго място с нея, но тя е един много сърдечен човек, човек, който чувства това, което говори, мисли го. Тя е пребивавала дълго време в Исландия, познава добре страната, дори в подробности не разказва и ние сме напрекъснато под влияние на тази страна, независимо дали сме на път, в автобус, в самолет, в самата страна, на самите моменти от екскурзията, които са в самия план на екскурзията, и съм много доволна, очарована и с удоволствие бих била отново с нея и на друго място и с този туроператор. Исландия е с площ почти колкото България, а населението е под 400 000 жители. В Исландия обаче овцете са повече от хората. 500 000 през зимата и 800 000 през лятото. Овцете тук са различни и симпатични, те са най-известната гледка по ливадите на острова, а породата е известна по света със своята вълна. Генетично исландските овце днес са същите, както преди 1100 години. Вероятно това е най-старата и най-чистата домашна порода овце на планетата. Смята се, че е въведена в Исландия от викингите в края на 9 или началото на 10 век. В наши дни са истинска атракция за туристите, като често може да ги забележите по високите части на хълмовете, катерец е като козите. Забранено е да се внасят овце в Исландия, така че породата е останала изолирана в страната, а ние имахме късмет, че три от тях ни позираха за снимки по време на нашето пътешествие. Земята в планината Фаградалсфял, намираща се само на 53 км от Рейкявик, се цепи след близо 50 000 земетресения през последните няколко месеца. През март 2021 година от нея излиза огромно количество лава, което продължава да променя релефа на Исландия. Преди това, последната активност на полуостров Рейкянес е била преди 800 години. Лавата излиза от 6 кратера. Това лято планината отново напомни за себе си, а изригванията заеха централно място в световните телевизии. Едно от полетата, където лавата застива, но още излиза пушек от изригването и преди 2 години, беше посетено от група с български туристи. Исландия е желана дестинация заради живописните си водопади, естествени горещи извори и геотермални басейни, спиращи дъха ледници, безброй вулкани и лавни полета, както и плажове с черен пясък, които присъстват в топ класациите. Към това ще добавим северното сияние, синята лагуна и легендите за елфи, тролове и за скритите хора в скалите на тази необикновена земя. Време е да се разходим из столицата на Исландия – Рейкявик. Това е най-северната столица на земното кълбо. В града живеят над 120 000 жители. Рейкявик е сцена на вълнуващ културен и нощен живот, а местните жители и гостите могат да се насладят на първокласни ресторанти с традиционни ястия и съвременна кухня. Разноцветните къщи и фасади, които са обрисувани с красиви и уникални графити, създават неповторимата атмосфера на Рейкявик. Една от местните забележителности е къща Ховди. Тя е в центъра на световно историческо събитие през 1986 година. В старинната сграда, която е разположена покрай живописната крайбрежна ивица на исландската столица, имаше среща между президентите на СССР и Съединените щати Михаил Горбачов и Роналд Рейган, за да сложат край на студената война. Дървената къща е била доставена на части от Норвегия и е сглобена и поставена в Рейкявик. Къщата е завършена през 1909 година, а първият изтопанин е бил френският консул. Днес Ховди е собственост на държавата и е място за официални събития. Къщата е затворена за широката публика. Теренът около нея е със зелена трева, на която е поставена и част от Берлинската стена. А на бетоновия блок от Германия художници създават цветни оригинални рисунки.
не е необходимо да ходите далеч от Рейкявик, за да видите цветните геотермални зони. Само на 40 км от столицата на Исландия е колоритният геотермален район Селтун. Тук ще видите ярките жълти цветове на сярата и всички видове оранжеви цветове на почвата, която наподобява визията на Марс. Районът е сравнително голям, с дървени пътеки и две платформи за наблюдение, от които можете да получите фантастична гледка към многоцветната геотермална зона, която показва, че Земята е жива чрез парата и бълбукащата на повърхността гореща вода. Защо туристите да включат Исландия в своята програма? Вижте сега, въпросът е изключително обширен и ако говорим за Исландия, аз бих казала така. Човек поне веднъж в живота си трябва да види Исландия, защото Исландия е друга планета. Аз наричам Исландия планета Исландия, а не страната Исландия. И ако говорим за този малък вулканичен остров, той е изключително различен. По света има и други вулканични острови, разбира се, но този специално, тъй като е разположен толкова на север, предлага една природа, която е изключително различна. И тук, в Исландия, хората могат наистина отблизо да се запознаят с силата на природата. С силата на всички сили, които природни, които бушуват тук. И огън, и лед, и земя, и въздух, и вода, и вятър. Всичко тук танцува един специален танц, който оформя този релеф и тая природа, която е изключително различна, много драматична, много специфична. И повярвайте ми, аз не съм била на друга планета, но казват, че Исландия така се доближава най-много по вид и по условия на все едно, че пребиваваш на друга планета. И аз мисля, че това е наистина така. Кога е подходящо да планираме да посетим Исландия? Исландия днес е целогодишна дестинация, но ако искате да дойдете и да видите колкото се може повече от чудесата на този остров, трябва да дойдете в летните месеци, не само защото температурата е по-висока, но най-вече за това, че светлината и деня е дълъг и съвсем спокойно човек може да гледа от сутрин до вечер 12-1 през нощта, когато слънцето е все още на хоризонта. Така че наистина лятото е най-удобният период за посещение в Исландия. Аз вече изразих своето възхищение от програмата, защото ние видяхме много водопади, Ледниковото езеро. Въобще очарован съм от тази дестинация и не случайно тя в момента е и хит за туристите от цял свят. Затова малко по-късно, но моля те да ни представиш програмата на Exotic Holiday за Исландия. Какво могат да видят българските туристи, ако планират да дойдат тук? Със сигурност програмата на Exotic Holiday е една доста интересна, динамична програма, която предлага едни от най-известните забележителности на Исландия. И тук от обиколката на Рейкявик, този изключително интересен фънки арци град, който е много различен от всички столици по света, може да се качим на ледник, да видим ледена пещера. След това да отидем и да видим айсберги. Нещо, което е човек не може да го види всеки ден на други дестинации. Можем да видим много водопади, може да видим гейзери, можем да се разходим по лавни полета. Пък, ако имаме късмет, може да видим и изригващ вулкан. Така че всички тези чудеса на природата, всички тези натурални феномени са включени в програмата на Exotic Holidays и разбира се, хората, които дойдат с нас, ще имат възможност да се запознаят с всички тези забележителности. Аз мога само да добавя към тази перла от чудесни туристически атракции,
диамантения плаж, с черния пясък плажа, който е Рейнис Фяра. Правилно ли го изговорих? Точно така. Защото това е един... Черните плажове са неизменна част от пейзажа на Исландия и е нещо, което наистина пак човек няма как да види на много места по света. Разбира се, черни плажове има и на други вулканични острови, но тук са специални. Така, аз потвърждавам наистина тази магия, която ние усетихме. Има своя специален чар, който може само да бъде забелязан в Исландия. Изключително трудно се изговарят имената на туристическите забележителности на Исландия. Това мога само да го потвърдя. Ти как свикна да ти живееш тук от две десетилетия? Какво те спечели първо в Исландия? Защо избра да дойдеш тук? Всъщност аз дойдох в Исландия съвсем случайно, с един договор за работа от 3 месеца. И естествено, като всеки новодушъл, аз също така се впечатлих и се влюбих в тая страна и пожелах да остана. Разбира се, естествено имах късмет да срещна други българи, които ми помогнаха и така се установих трайно. Последствие, семейство, деца и живота ми се завъртя в тая далечна северна страна. И ето, че сега посрещаш български туристи. Какъв е интересът на българите към Исландия през годините? Ние всъщност организирано, сериозно започнахме да водим български групи през 2016-2017 година. И от тогава прогресивно българските групи се увеличават и все повече хора идват тук в Исландия, което, разбира се, за мен е голяма радост. Да видя все повече българи, които идват тук в Исландия. Исландия през годините се утвърди като бутикова дестинация, залагайки на качеството в кулинарията, в изкуството. Това ли е пътят към успеха на една дестинация, която днес да е буквално хит, да привлича толкова много туристи? Туристическите забележителности буквално се пръскат по шеловете от гости от цял свят, индийци, азиаци, от всякъде. Това ли е наистина разковничето на успеха, качеството в продукта? Ако говорим за качество на продукта, разбира се, че това е разковничето на успеха. Няма как да имаш успешен продукт, ако той не е качествен. И разбира се, исландците залагат на този качествен продукт, но това не е при тях, това не е цел. Не е цел, не е целенасочено. В смисъл при тях това се получава естествено. И качеството на храната, и качеството на услугите, и хотелите, стандарта с който обслужват своите гости, това се случва естествено при тях и е заложено като услуга през годините и все повече и повече се развива. Освен това, Исландия е дестинация, която предлага природа. Това е основното, за което човек идва. Това са хора от цял свят, които обичат природата. И всъщност исландците ни дават един много чудесен урок, че в същото време природата е изключително непредсказуема, но те се вписват изключително добре в тази природа. Точно това исках да кажа и аз, че тъй като основната причина, заради която хората посещават Исландия, това е нейната уникална природа. Но в същото време исландците и исландското правителство правят точно това. Те предлагат една висока услуга, като в същото време се грижат изключително добре за това, което имат. И това, което предлагат и като хотели, и като настаняване, и като ресторанти е много добре вписано и много добре балансирано с околната среда. Благодаря ти наистина от сърце за професионализма ти и ти благодаря за чудесната програма, която си направила, за да може в рамките на 5-6 дни българските туристи да се потопят в атмосферата на Исландия, да посетят най-хубавите забележителности. Исландия е една от най-интересните дестинации в Европа, обгърната в мистиката на северните народи. Ако някъде на Стария континент все още има запазена относително девствена природа, то това е именно тук.
На територията на острова в пълна хармония си съжителстват ледници и горещи извори, мощни вулкани и водопади, заснежени планини и зелени долини, понякога с финна мъгла или озарени от ярка дъга. Когато и да посетите Исландия, вие не само ще сбъднете мечта, но ще откриете един нов и различен свят, изпълнен с чудни гледки, форми и преживявания.